Остана, Той ги бе. взриви, някой ги взриви. Тя. Пак на много трябва да се слагат. Тота панар, че му кажем да излезе. Качват се всички да му клякаме от танка. Качвай се. Може... Гледай какво става. За кого са луди, ма виж ги. Луди хора. Вие и аз така ще правя. Ето. Ето се качва горе. Клякаме. Сега ще се взривя. Има да. Права си, не ти го показва така човека. Брех тази добре, много заближиш. Какво правим сега? Каква е схемата? Казвайте хора.